Какво става, YouTube маняци? Аз съм... Как съм аз? Добре, аз съм Аскелти. Това до мен е... Да, до мен е на 1 километър. Е... Тоя. Къде си името е? Тухля. Добре, Тухлил. Коркито е тролър, отиди на мида. И аз не знам какво прави сега. Отивай един тип. Ама... Цялата игра е тролната. О, трябва да играя с доближена камера. Доп. Така, сега... Супер много филмахме. Тук е... Да си игра. Да, тук е пълна трагедия. Ето, Коркито умира. Или Дрил. Тази е тая. Така, First Blood. Second Blood. Я ми помогни ти за синия бъв. Добре, идвам за синия бъв. Така, ужас. А ти знаеш ли, че сега ти трябва да си сол? Къде? Срещу двама. Срещу Джарван и не знам кой. На топа ли е? Добре, аз нямам проблем. Пръска не съм сол или мид. Ама ще си сол срещу двама. Еми, какво сол срещу един да бъда? Имам предвид. Да, разбирам аз какво имаш предвид. Лак, 10 фъпса. Стана 60 пак. Не знам какво става така. Виж ми подметката на обувките, много яка. Я? Виж я? Да. Ти са найкове твоите. Или копита. Ма най-вече найкове. Танкове. Опа, чакай. Ке пасо? Сега ще взема синия бъв. Беге, баги. Не, никога не бягам аз. Смайт! Добре, отивам соло, обаче човек трябва да играе с доближена камера. Сериозно ти говоря. Добре, бе. Ма аз не обичам така. Като ако трябва да играеш с доближена. Защото не мога да си мърда мишката иначе. Не да. знам защо така. Нещо се бъгна. Тъпъсът падна пак и пак се покачи, какво става, аз не знам. Да, сега ги свалям, ама и маната им пада. Ама аз не мога ги виждам така, не знам къде са. Ето ги. Ето го, видя ли го? Аз ги виждам, ама сега вече не ги виждам. Сега в момента нищо не виждам. Дефи само. И да не свалят колата ни, бойс. I want to know. Не, тук няма паднем на тази игра. I don't know. Просто защото рекордвам с Фрапс няма паднем. Разбираш ли? Просто те рекордват супер яко. Пък аз рекордвам супер генерално. Да, и аз не няколко говоря напоследък. Добре. Да, зряла. Теле. Ганква му там. Защо всеки две пошенки за кръв? Като ми трябва мана. За какво? Ти как си горе, добре ли си? О, ти гледам бат добре си точиш каса гледам. Ама човек, ако бях с такава камера недоближена, знаеш какво ще ги правите с? Да. Тя сериозно ти говоря, не го виждам в момента. Абе, добре де, какво съм казал? Казваш, да бе, да. Не знам као така. На ума ти е така, нали? Какво? В ума ти е така. Не. Точно така е. Не го цели скют. Фашки с работа. Искам да си изхарча цялата кръв и цялата мана, да се рекона, да си купя айтъм и тогава ще ти гангам. Не, аз нищо реганква, че аз съм добре, само ще дефя и ще изчакам. Ма то само на дефиш не става. Видя ли колко ми набика стативно със сайленса си? На тебе ли? Да, 40. Браво. Скефихме се просто, аз му казах браво, пич, не се откажа от лов. You can do it just training. Така. Касадина е на, не знам, супер малко е. Обаче, аз съм много зле. Няма мана. Значи Касадина как мога го убия? Супер трудно. Да, пак мислях с кюто. Също така. Така, сега отивам за вълците. Аз си стаквам само кюто и накрая като дойше на бим и извънземен демидж на... Касадин.
Искам да ти гангна. Да, ни даде само 2 пъти мълци ли стои и ме намали на половината хп. Искам да ти гангна приказ един да дигни 6 лева. Тай ни даде човек. А така. Добре. Добре са нещата. Касадина ще умре, ама няма мана, аз тук имах мана и да лежи на камера, знаеш какво ще го правя този? 2-3 удара. Топа верна, но на малко е бил, бе. М. Да, бе, биса, корки, няма ти гангно. Ще вземеш лейна. Нали е про, бе? Нали аз съм бил тровара тук. Нали? Мога да се оправи сам. Аз се реколвам. Купувам айтем и идвам. Ах, маля, пак ти го фанах. Също набия едно копие, братле, и ще легна долу на земята. Мисля си копието. Тук седи ми удари 100, е. Всъщност на мен ми остава малко до ултимейт, ако искаш ще чакай. И на мен ми остава 2 милиона. Вдигнах. 2 милиона ли? 2 милиона, ама. И 2 Знаеш, милиона. идвам да ти гангвам, няма да чакам за ултимейт. Ма аз нямам маната и че не знам как ще го бия. Тоест, как ще ти помогна. Ако са... Кюто ти как е? Кюто. Виж го коркито, бе, мамицата му, всяко не го вземи, е балсам. Кито ми не е много стакнато. Колко е? На 54. Готов ли си? Аз ли нямам никаква мана? Никаква, нямам. Добре, да фащам ли? Кажи като си готов. Хубаво, чакай, добре. Бой? Това е, умира. Браво. Еби го. Хубаво, сте. Успях да го нашибам с кито. Аз викам да си оправя този проблем с камерата, защото... Гледай да фармиш малко. Аз съм си фармил, да. Фарме сега, 12. Само малко, и аз тук да набия малко е така. Остей, може само големия да го факна с кит. Ти го взе. Нищо. Сори. Отивам да взема синия бъв. Добре, аз ще си бия количката мръсна долна. Само дете не дам... Със да ми правиш. По-добре са рекламира да си купиш айтъм. И сега да сваля колкото мога. Да, вече трябва да бягам. Реколвам. Не, ще се пофарям малко. Майка ти, Корки. Корки си с по-ултимейта. Да, вече трябва да бягам. Корки си по-ултимейта да ми вземи синия бъв. И не успях го вземе. Нищо. Ти всякакви геймери. Аз обаче... ще направя една работа. Нищо няма правя. Така. Аз ще взема обувки първо. Защо се сега реве за ганг? Гънкни му, Май, той изряла, Факинг. Изрял. Израел. Той е Израел. Чай говоря за какво става въпрос. Той се еркиш, бе, брат. Дай сега, може да го бити? Ако успя го сломна, ама... Двама са, двама, пък аз имам лак, 30 въпаса, защо така се оправи се. Хейтвам 30 въпаса, просто той най-омразното въпаса. Сега бих ти гангнал на бота, виж пушката. Да видим на бота как са нещата. Да. Джарва на 0-2 и Ашето 0-1. Те спаскочиха. Аз направих една пресотия. Ко стана, бе? Не знам. Трипо. Стига, бе, ама те само ме разигра. Писна ми вече, много мра да игра с такива хора. Ко стана? Викат помощ, отивам и готово. И ко? Убиват ги, аз само си губя времето. Да бягаш на тебе да ти гангна. Винаги мра да ти игра с такива. Аз се жертвах. Ревът за ганг, идвам и ги убива. Има ги всякакви, бе, презова.
Ма защо така не мога да си мърдам екрана? Я само не правя нищо. Не мога. Ай, Сигри, какво ще като- долу на тебе на ганг. Аз направо... Не знам. Просто не знам. Далето е... Серки шиканти. Окей. Къде са другите? На топа къде са всички? На топа не знам... недалето е тука. В храста. Да, в храста е. Я отиди там. Ага. Отиди там, викам, храстите. Ето ги. О, окей. Аз съм тук, тейч, не бой се. Скажи ги почнем. Ари, фани ги. Ай! Скаче! О, фак. Няма. Ти са гениални двамата, братле. Ома гъш, ето, дойде. Тъс. Добре, ай ти малко, пайса малко. Аз ще да им взема малко джунгъл. Пайса, на два удара глеко напрека с един, а? Да, просто този герой си го обичкам. Пайса шут. Аз не съм такъв лако, мама. Just relax. Сега им бия по червения бъв само. Честно, братле, мога да изземам, ако имах мана. Аз имам мана. Ей, не успях да взема червения бъв с кют. О, не остави го на... Не знам. Добре, аз ако искаш да скачвам. Скачи ли? Ей, ай, минавам им в гръб. Тръгваш ли? Ай. Ай! Слоу. Флашна бе. Ух, видя ли тъскав дим, че му набих? Ти с кюто, кюто ти после маха ли стака, когато... Умра, не знам. Не, когато го пуснеш. Не се маха никога. Гад, якия насос. Братле, какъв е смисъл? Не, аз мислех, нали знаеш, като убиш нали някой... Ама то нали така се стаква? Като ги шибаш. Като... аз мисля, че като убиш някой чак. Не, като ги убиш с кюто. Като убиш или като го удариш с кюто? Като го убиш. И не са такова само за човека и за миньони. Да, знам, ти от меня не ги правиш тези работи. Да. Дойде от джунгъла. Чувам да си взема синия На колко боксан. ти вече? На колко ти? На 102. Скажи убията се. То сме атакос. Ще стане твоята мазна коркенска. Не човек. Оле, на колко е малко. Аз не трябваше да правя тази работа. Мога да го стъне да пусна ултимейта, ама нямах мана. Аз сега не го знам къде е. Фък. Виждате, трябва да са дефи. Си по-добър от тях, по-добър си, ама пак трябва да са дефи. Не, просто този доближение екрана, нищо не ги виждам и се жертвам там да отида да ги видя. Виждам на колко? Ти ми напомни за кой играеш на близък екран. Като да мишката, нали, да се мърда и не става. Не се мърда. Ага, и аз. И това ме дразни супер много. Добре, да сме прасни. Така ще си берам за шапката. Аз... Добре. И да се радваш, че фарпса човек не ми вари с така... И си мисли, не дей взема шапката, първо вземи ония айтъм, дето... Хъпа. Един чай, че му забравих, не бе. Лилав. Лилав дет да Magic Resist и Ability Power. Да, да... Нещо скелет беше, чай, че му забравих името. Скелет не знам. Аз знам став такъв. Не, главата му е една такава. Как ма караш, ще да го търся. Търси, направо трябва да го намериш. Ability Power. Abusal Scepter. Въй, той колко ме източи. Тя ли го? Abusal Scepter, така. Ти мога го имаш в предпочитане. Я пак. Abusal
Скептър. Скиптър. Да, Да. имам го. Окей, ай за касата. Искаш? Така ма... Ай. Ама много много... нахални телепорт. Знаеш кога ще стоя малко тук, пред тебе. Абе, шибано! Какво прави това? Мухло, майка ти ще еба. Бе, само да та фана да ти набие едно кил ще виж. Че му набиш половината живот, колко недалето намери. Само да ти намери много малко. Знаеш как скаш се рекламни си купи айтем яше деф. Ама аз съм си добре сега, нямам пари я. Ама нямаше. Я видиш този храст. Добре. Няма. Не, защото мисля, че там да ми удари едно копия, знаеш Това кажи. е ни дали. На теб пък, който и да ми струва ще набие кил. Не мога бе. И не можах. Бяги. Чакай. Слоих ти го? Пак ти го слоих? Ама аз ще умра. Оф, ама няма те са феднаха бе. Тя ни далето 2-0. Чай да няма фе, значи едно копие ще има. Много демидж ми бият, аз нямам никакви айтъми. Взи малко дефенс, братле. Аз имам пари, ама не мога да се ръкона и че да си куп. Ти... То се кран много нерви. Мога го правя, ама трябва да спък клипа, пък аз нищо. Абе, къде е то сайта му бе, че не мога да намеря. Его. Сега вече става лошо. Не за мен. Така, са Magic Resist. Кай там... Са кам, братле, ако ги гангна, не мога ма О, свалят. че... Не мога ма свалят. Ще ма свалят, ама няма да е лесно. Коркито 7-2. Това срещу Израел. Той да имаме противоположен. Ще изчай. Дебърс. Ще се оправим нещата. Трябва ми симбъф, ама Корки сигурно го е взел естествено. Да. Той какво друго да прави човека? Трябва да краде. Така... Ей, че обърках, набих си на грешния човек ето. Да, ето ги. Гледай ги, братле, гледай ги. Това им е супер лесно. Така. Оф. И сега не мога да гледам храста, гледай, заради... Пък някои хора, братле, играят така през цялото време. Аз играя на най-далечни. Фък. О, жавляр ни далето, човек. Да сме наби с копието, половината живот ми зиве. Тя е 3-0. Чакай бе, аз на кого си набих? Китове. Кюто на колко е? На 177. Хубаво. Я наби едно кю на той. Колко му наби? Не видях. Сега ще чека. 516 долу. Ама имам за... Ама виж, нямам никакъв файтъм за демидж. Само 107 имам. Атак. Аз са прапоро танки, след това ще си купя един Trinity Force и... Само плюш имам. То до тогава ще свърши играта. Едно Infinity ще дойде добре. Защото и Trinity. Че той Trinity трябва. Вече станаха 201 стак. Гледай къде отиде лайното, братле, сега пак ще ме изчакали. Не бой се. Аха, не бой се, той знам къде е. Я чай само да си видя айтамите. Имам ли
пари за това, да. Само се рековам, вземам си айтъма и идвам. Дай Боже. Ей, колко малко пари ми трябват. Ай, ще си продам една полшанка. Али, аз идвам. Макар че ма изстрах вече. 2-1-2. Сам срещу Нидале. Надявам се Да. ще им. Ние ще размажем, ма тя знаеш как ще ме ще колеса? Тя охрастите ли? Да. А, не, тя е, бе. Я гледай на мида коста, те всички са на мида вече. Ма тя няма да се престраши да дойде. Да, това какво беше? Но стя малко да те пушни. Тъс ма вижда, май. Той вижда, бе, искаш и мене да оцели, бе. Тя си хвърли надолу копието към мене, бе. Окей, Аз трябва да се мърдам камерата така. Ръчно, о, Оф, леле. не мога да ги... Ти много я пушкаш вече, аз не мога да ти я гангна иначе. Но стой малко тя да те пуш, кога ще отидеш и им взема червения бъв. А, да, бе, да оставим пушка малко. Аз иначе не мога, как искаш да ти я гангна? Ами не дей. Когато можеш тогава. Тя рано или късно. Той са тук, да, там деца. Нямам фарам, ме, брат. Джинкс е тук, ама не знам какво да направи тази Джинкс. Нищо. Какво ще направи? Добре. Маля, ако имам възможност да я набия едно кило на тази, но искам. Дай, пробай се. Аз си фармам, няма смисъл. Ще я гоните. Трябва да залепя камерата на гъзва. Я ги нашите къде... We'll be fine here. Ей, че не оцелих! Не зале, човек. Абе, Корки Корки само срещу трима трипъл направи. Бах ти Коркито аз в едното. Тъс... Знаеш как ще я смеля тъс, аз ще яко я фан. Направо не знам где ще ги дойде. Ама тъпака Корки. Ай стига бе, много тъпа игра бе, аз нищо не направих да си игра, един кил само. Хора, това беше най-тъпата игра на света. 1-1-0. Да, 1-1-0, аз съм май 0-0, т.е. 0-3-0. Той са 0-3-1 май. Да. И да, това беше. Къде спира това, бе? Къде спира?